Значи въпросът е съвсем конкретен, господин Бареков го задава. Вие правите ли разлика между паметника, който е на Цар-Освободител и на този паметник, който е тук? Абсолютно правя разлика между паметника на Цар-Освободител и този паметник, както правя и разлика между този паметник и паметника на американските летци, които бомбардирали София. Предполагам и вие правите, нали? Аз съм чувал тази теза. А искам само един много съществен въпрос. Всъщност, какъв е този символ? Аз не мога да си отговоря на този въпрос. Дигнат шмайзер нагоре. В смисъл, какво символизира това нещо? Предполагам, че трябва да питате скулптура какво символизира този символ, а за мен това е паметник, който ме кара да помня какво се е случило по време на Втората световна война, да четеш историята. Това как ще я приемаш и това как ще възпитаваш децата си вече е въпрос на твоя ценностна система. Дали ще кажеш, че това е армия освободителка или е друга армия? Лади, още един въпрос към твоите събеседници, които защитават паметника, и то е следния. Какво им пречи, ако този паметник се измести 1000 метра по-наляво, да речем, в Борисовата градина? Разбрах. Въпросът е съвсем конкретен. Всъщност, какъв е проблема, ако се вземе това решение и той се измести някъде, където, както се предлага, да се направи музей на подобни паметници от ерата на тоталитаризма? Какъв е проблема да остане тук? Тук е направен, също има... Разбирате ли? Смисъл, трябва да спреме да се чудиме къде и какво, как да местиме, как да рушиме. Защо с тези пари, с които се иска да се премести този паметник, не се направи нещо градивно, например? Добре, ето, господин професор, слушайте. Значи, аз само това ще изкоментирам от това, което чухме тук. Значи, това не е представителна извадка на Общинския съвет, най-напред тази госпожица. А това, което исках да кажа е, няма завоевател, който да определя себе си като завоевател. Всеки завоевател ще се самоопредели или като освободител, или най-малкото като обединител. И другото, което искам да кажа, господин, е председател на някакво движение русофили. Имам усещането, че това движение сигурно дълбоко мрази руснаците, защото този паметник е в чест на един режим, който изтребил поне 50 милиона руснаци. Става дума за комунистическия режим в самата Русия. Така че тук не може да разделителната линия е между човешкото и античовешкото, между българското и антибългарското. Благодаря ви, Лади, за тази дискусия. Аз искам да поздравя хората, които са дошли там, защото в тези така кризисни времена да отделиш от времето си 1 час и да спориш по такава, бих я нарекал, интелектуална тема, е истинско предизвикателство. И за мен и двете гледни точки са важни за гражданското общество в България. И трябва да ги има. Разбира се, да не се стига до стрелби и ритане по кокалчетата. Благодаря ви за това участие. Нещо, може би, ако искаш ти да кажеш в едно изречение. Николай, предполагам, че в крайна сметка трябва да се вземе някакво компромисно решение. Аз лично също не разбирам този символ с този дигнат шмайзер. При това той се вижда от различни гледни точки в София, но разбира се, решението трябва да вземе друг. Благодаря ти. Лади, по-добре разбира се да има вдигната писалка, нали? Паметник с вдигната писалка. Господин Памфилов, има един прост пример, който може да бъде даден в тази ситуация. Ще ви помоля за вашия коментар. Българският народ е по принцип, ние сме русофили, ние сме русофилско настроени. Обичаме руския народ, почитаме това, което Русия е направила за нас в положителен план. И ето, че никой не е дошъл да протестира за паметника на цар-освободител, който е на един руски император, участвал в руско-турската освободителна война. Спора се пренася върху онзи паметник. Защо? Може би новата история е далеч по, как да кажа, далеч по-жива в нашите спомени. Това ли ни кара там да водим тези спори? Ако ми позволите, ще се опитам все пак да обясня реакцията си относно движението на русофилите. Преди 2,5 години Русия окупира част от Грузия. В Грузия няма антируски настроения. В Тбилиси 46 училища са с изучаване на руски език. В Грузия има 2 телевизионни канала на руски. 4 или 5 радиостанции. Говорите големи канали и големи радиостанции, не просто такива по-малки. Да, това са в FM диапазона, няколко вестника, които излизат на руски. Половината от информационното пространство в интернет в Грузия е на руски.
В Грузия не може да има русофобия, дори независимо от това, че Русия е окупирала 20% от територията на страната. Когато този човек говори за цивилизационни отношения, той много зле разбира какво означава цивилизацията. Сравнете отново времето на освобождаването на България от турско иго, когато са загинали десетки хиляди руски войници в България. И 1944 година, когато не е загинал нито един съветски войник. Но затова пък след това започват репресии, по време на които загива огромен брой хора. Къде е тук цивилизацията? Цивилизацията да убиваш в тези цивилизационни рамки, в които сега живее Русия. Или все пак цивилизацията на разцвета. Благодаря ви за това гостуване в Гореща точка. Олег Памфилов, гост на Гореща точка. Той е тук с мисия в България. Връщаме се още един път към това, което си говорихме днес в самото начало. Стартира до вечера в ефира на TV7 новия публицистичен формат Пряка демокрация. Както виждате, ето сега Гореща точка показа пряка демокрация на живо в България. Хората се събират и спорят, и то по теми свързани със своята история, а не просто за цената на бензина. И едното е важно, но и другото, уважаеми зрители. Аз ще бъда водещ на първото издание на Пряка демокрация, а след това щафетата ще поеме популярният български водещ и телевизионер Стойчо Керев. До вечера трите най-големи български партии в сблъсък помежду си по теми, свързани с нашето житие-битие. Гледайте Пряка демокрация след 17:30 в ефира на TV7, която ще бъде първата ни вечерна емисия новини. Втората е в 18:45, а третата в 21:45 с Юлия Манолова. Има какво да се види. Прехвърляме сега към Централно студио, където е Ива Стоянова. Освен да ти пожелая успех в новото ти начинание, тази вечер след 8 часа почти Николай Бареков отново ще е водещ и да кажа на всички столичани, че днес започва пролетното почистване на града ни. То ще продължи до 21 април. Утре ще покажем на живо как със специални препарати се чистят графитите в столицата, а пък апелът към всички, за да ни е приятно и хубаво да си почистим,